Снимам те, човече. Края. Снимам те, легнала на ти. По-тихо е, майка ти спира. По-тихо е. Добре ли си? Тя се успокойна. Успокой се, много кофти. Какво? Добре ли се? О, Боже мой! Добре ли се? Не можеш да останеш ли? Не знам, кажи ми. Кари, ма не се ли оправи? Майко, мама, не се ли да? Не се ли оправи? Знам, че не се гавиш. Знаеш колко ми е трудно да те снимам сега. Ама седи и те снимам, човече. Не знам що. После много ще смея, знаеш ли? Какво ти има и може да станеш от земята? А? Искаш да ти помогна? Брутално си. Знаеш, какво трябва да снимаш видео? Ти знаеш, че бях пълно... бях стена. Какво е такова? Не снимай вече, оправих се. Знам, че снимаш. Хубаво да е. Знаеш как се издълга. Така стана се. А ти не можеш да можеш ли да станеш вече? Още ме тук.